Знаеш ли, че в България над 2000 деца годишно се изоставят и лишават от родителска грижа? А колко от тях не могат да следват мечтата си и да спортуват това, което обичат? Нека им помогнем! Спортдепо и SOS Детски селища България заедно в кампанията «Всяка игра има значение». Разгледай специалните ни предложения от тениски, чорапи, текстилни торби и картички с коледни щампи и много настроение. Направи подарък с мисия и се включи в каузата децата да спортуват активно и да бъдат здрави. Благодарим ти, че помагаш!